толкова, айде. Чакайте сега. Сега. Пали другата тук. Отъде. Айде. Давай. Айде, дядото да духа свещите. Чакай сега и от 58 и него да пали. Скидай това, ма. Давай. Чакай, това Отгоре надолу. Тях. Запалката. Пали 58. Отправо това е Да, долу. отгоре. Пали дай. Давай. Ехе. Happy birthday to you. Пускай песента. Нямаш ли, ма? Не Happy birthday. Айде, станете. Браво. Айде. Снимай баща ти, само торката. Сиди малко, айде. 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 Айде, живи и здрави. Всичките живи. Айде, Кое?